Слава на Господа! Да те благослови в името на Христос. Как си чувствате тази вечер? За сигурност някои от вас са малко така уморени. Но искам да ви кажа една новина, че Господ Бог тази вечер търси хора, които са уморени, за да може да вземе тази умора от тях. Тези хора, които са трудени и обременени тази вечер, за да може да ги успокои. Така, наистина Божието спокойствие, Божия мир да дойде върху теб сега, за да може всичко, което ще направим тази вечер, да бъде водено не от човеци, но от живия Господ. Небесни Отче, благословен да бъдем. Благодарим ти за твоето присъствие. Благодарим ти за това, че ни обичаш, за това, че ни приемаш, за това, че ни благославиш по най-прекрасния начин за нас. И си ни дал всичко необходимо, за да живеем, Господи. И ние като духовни хора разбираме, че всяко добро дело идва от небето. И ние ти се покланяме. Поклон пред теб, защото си добър. Поклон пред теб, защото милостта ти трае до века. Поклон пред теб, защото ти си творец. Поклон пред теб, защото ти си ни създал и си ни увенчал със слава и величие. Поклон пред теб, защото ти си жив. Поклон пред теб, защото ти ни обичаш. Поклон пред тебе, Господи, за това, че можем и имаме тази привилегия, дадена ни от небето, Господи, да стоим, Господи, в твоето присъствие. Затова те моля, нека всеки, който влязва на това място, да не си излиза празен от това място. Но нека чашата му, Господи, да бъде пълна. И не само да бъде пълна, о Господи, но чашата му, Господи, да прелива. Ние предоставяме сърцата си тази вечер, Господи, пред теб и ти казваме тази вечер, о Господи, изливай. Казваме ти, Святи Душе, о Господи, изливай. Ако има нещо от нас, което, Господи, ти пречи тази вечер, ти изливаш помазанието си. О Господи, моля те, премахни го. Ако има тази вечер нещо вътре в нас, в нашите мисли, в нашата душа, в нашия ум, Твоето намерение. Господи,
Ние сме Твои инструменти. Ние сме подгадали, Господи. И вярваме, че няма човек, няма създание, което може, о Господи, да ни вземе и да ни грабне от Твоята ръка, защото, Господи, ние сме вътре в Тебе. Защото Ти си ни родил, Ти си ни призовал. С това те моля, о Господи, мини, мини от сърце на сърце тази вечер. Изпълни, изпълни тази вечер от тези празни съдове, които се готови да приемат. Слава, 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 слава е поклон на Твоето име.
Сякаш нещата, които би трябвало да бъдат на мястото си, не са там. Господ, тази вечер иска да ти кажа, позволи ми да говоря в живота ти. Защото всяко слово, което е излязло от устата на Господа, подреди всичко, което днес виждаме в този свят. Сложи слънцето ми на мястото.
Всичко, което виждаш около теб, е подредено. Благодарение. Благодарение на това, че Бог каза и става. Ако нещо лично в твоя живот не е както трябва, Господ иска тази вечер да освободи слово в живота ти. И нещата, които не са наред, да бъдат наред. Нещата, които сякаш не са си на място, да влязат в релсите. Ако сякаш пътя, по който в момента вървиш, е като една изкривена пътека, Господ иска тази вечер да изправи пътека. Знаете ли, Господ Бог е най-великият кардиолог. Господ Бог познава сърцето ти по-добре от всички лекари. Защото сам Господ Бог е лекар на лекарите. И ако нещо в твоето сърце не е наред, първо Господ знае за това. Преди всички други да научат. Ако нещо в живота ти не е наред, първо Господ Бог знае това. И не си мисли, че Господ Бог иска да остане безучастен във всичко, което се случва днес в семейството. Не си мисли, че Господ Бог иска да остане с вдигнати ръце и да ти каже, оставя те, оправи се. Господ Бог тази вечер иска да се освободи от небето това, от което ти се нуждаеш. Аз не знам точно, конкретно, какъв е проблемът, но ако има човек на това място, който има проблеми сега, семейство, Господ Бог иска да възстанови точно тези взаимоотношения в семейството ти. Господ Бог иска да въведе в правилния път децата ти. Господ Бог иска тази вечер, чрез твоята молитва, да освободи човека до тебе. Алелуя. Нека хвалението тихичко да свири, а ние ще се молим. Господ Бог казва, че молитвата избавя страдалеца. Независимо от какво страдаш в момента, може би имаш мъка в сърцето си. Но Господ Бог иска да ти избави тази вечер. И молени човека до себе си. Точно чрез неговата молитва Господ Бог тази вечер може да извърши нещо в живота ти. И ако сега ние може да се изправим. И ако точно в този момент осъзнаваш проблемът си, осъзнаваш нещо дейно, обърни се към човека от теб и започни да се молиш за него, за неговия проблем, а пък той ще се моли за твоя проблем. Онова, което не е наред в живота, Господ Бог иска тази вечер да го разреши. Ръцете на Господа са толкова дълги, че се простират из цялата земя. Ръката на Господа са толкова ходещи, че може да дойде навсякъде, по всяко място. Халелуя! Thank you.
Що сме ранени? Що сме ранени? Oh,
знам за вас, за мен, не ми се излезе от това присъствие. Не ми се излезе от тази благодат. Много е трудно човек да говори след такова преживяване, общение с Бога. Понякога човек остава въздух. Но това беше само едно предястие. Сега трябва да се настроим за същината, за Божието Слово, което е много важно за нас. С Божията воля и помощ бих искал, както знаете, миналия път завърших една от поредиците, които направихме за Божието съоръжие, но сега с Божията воля и помощ, ако ще Господ Бог, искам да направим една друга поредица, върху която ще размишлявам и ще се учим взаимно. И тази поредица, която искам да направя, ще кажа след малко, но първо искам да задам един въпрос на всички вас. Коя е причината, поради която един човек от света, такъв човек идва в църквата, след известно време изповядва и казва, че вярва в Исус, след няколко месеца решава да вземе водно кръщение, след водното си кръщение, не след много дни или години, отново се връща в света. Коя е причината? Как? Чухте ли каква е причината? Няма истинско новораждане. Това е поредицата, която искам така да изучаваме заедно. Новораждане. В живота на човека има два вида раждане. Или би трябвало да има и втори. Първият вид, нали знаете, все пак, естественият вид, раждане от твоята майка, твоите родители. Вторият вид, раждане, не е естествено, а свръх естествено. Нещо, което идва отгоре. Нещо, което се случва вътре, в тебе. Въпреки, че някои хора, да не кажа всички, но повечето, по-голямия процент, стигат само до първият вид раждане. И за съжаление, умират с него. Но Господ Бог не иска да допуска в живота ти да преминеш само от един вид раждане. Господ Бог иска твоя живот да премине и през естественото раждане. И не само, но и от твоето духовно и свръхестествено новораждане. Ние ще изключим за малко естественото раждане, защото все пак всички ние, които сме тук, преминахме през него, иначе нямаше да бъдем тук. Благодаря на Бог първо за моето естествено раждане, за това, че Господ Бог ме призовал да се родя точно в този град, точно в това семейство, точно да служа в тази църква, точно да познавам тези хора и да бъда това, което съм в момента. Благодаря на Господа. Но това не е всичко. Има нещо, което трябва да се случи вътре в човека, освен неговото естествено раждане. Божието Слово казва, че роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Ако ти си се родил само като плътски човек, само по естествения начин, а не си се родил в духовния начин, твоя път, твоя живот, твоето мислене ще бъдат само плътски. Защо? Защото все още го няма онова в тебе, което те прави духовен човек, а именно духовното ти новораждане. Кажи, новораждане. Какво означава новораждане? За какво ще говорим? Новораждане
е нещо, което се случва вътре в тебе, вътре в твоя човешки дух. Човешки дух. Човекът, всеки човек, всеки индивид се състои от три елемента. Нека така да го кажа. Дух, душа и тяло. И след като ти имаш дух, душа и тяло, нещо се случва вътре в твоя дух, нещо се случва в тялото ти и нещо се случва в духа. Ни една от тези три компонента в теб не е пасивна. Все нещо върши. Все с нещо се занимава. Все с нещо ангажирано. Новораждането не е това, което се случва отвън в този вид раждане. Но истинското духовно и свръхестествено новораждане е това, което се случва не вън, а вътре в тебе. Вътре в твоя дух. Ново раждане. Самата дума ново раждане се състои от ново и раждане. Самата дума говори, че нещо ново се случва вътре в тебе. Самата дума ти говори, че нещо ново се ражда вътре в тебе. И какво е това? Нещо свръхестествено се случва вътре в тебе. Това е раждане, което само отгоре може да се случи вътре в тебе. Свръхестественото раждане е нещо, което идва директно от небето в твоя живот. Защото всяко добро дело и всеки съвършен дар идва не от земята, но от небето, от Отца, от нашия Господ Бог. Тук ли сме? Алелуя! Слава на Господа! Както естественото ти раждане, така и свръхестественото духовното ти раждане не става случайно. Една жена знае, че е бременна. Една жена знае, че предстои да ражда. Една жена, когато отива в родилното отделение и чака плодът ти да се роди, когато този плод се ражда от нея, тя не казва: а, сега пък какво става? Какво е това? Аз не знаех. Нали? Все още няма такава жена, която да роди без да иска. Или пък без да знае, че ражда. Също така, това е нещо желано. Нещо, което тази жена го иска. Нещо, което тази жена го очаква. Нещо, което тази жена го планира. Свидетелствам, че семейства са си разговарвали помежду са и са си правили планове и са си казвали: искаме да си имаме детенце. И знаете ли, искаме да имаме мъжко или пък женско. Те го планират, те го искат, те го желаят. Не може човек да се новороди, ако не го иска. Не може човек да се новороди истински в духа, ако не го желае. Нищо в твоя живот Господ Бог не може да направи. Дори Бог не може да те изцери, ако ти не го искаш. Господ Бог не може да те промени, ако ти не го искаш. Господ Бог не може да ти даде дарба, ако ти не я искаш. Господ Бог не може, повтарям, да те новороди, ако ти не го искаш. Моето желание, освен че сме се родили по естествен начин, желанието ми и молбата ми към Господ Бог е всички ние да се родим от Духа. Всички ние да бъдем новородени. Алелуя! Кога човек се новоражда? Много малко жени раждат от непознати мъже. Нали? Много малко жени. За да забремене и роди една жена, тя трябва да има контакт с кое? Със своя съпруг. Освен Мария, нали?
Една жена трябва да има контакт със своя мъж, за да може тя да зачене и да роди. За да може ти да се новородиш, ти трябва да имаш контакт не с когото и да е, а с Господа. Човек, който иска да бъде новороден, не може да се новороди, ако няма близки взаимоотношения с Господ. Не може да се новородиш, ако не познаваш Господ. Не можеш да се новородиш, ако не общуваш с Бог. Не може да стане това. Защото новораждането не става случайно. Съгласни ли сте? Аз съм съгласен. Е, нормално аз не съм съгласен. Господа ви благославя. Така е духовният ни живот, духовното ни новораждане. Ние трябва да имаме взаимоотношение с Господа. Знаете ли какво казва Божието Слово? Че Господ общува интимно с кого? С праведните. Алелуя! Господ Бог иска да има близки взаимоотношения с тебе, за да може нещо ново да дойде в тебе. За да може, както казва Божието Слово, че семето на всемогъщия Господ Бог е вътре в нас, както семето на мъжа е в жената и тя зачева и ражда, така и семето на всемогъщия Господ Бог идва в нас и ние се новораждаме. Сигурно се казват, как не те е срам да говориш това? Не ме е срам. Не ме е срам, защото това е факт. Това се случва. Ако тези неща не се говорят в църквите, някой вън ще ви излъже нещо друго. Семето на всемогъщия Господ Бог е вътре в нас и ние ставаме други хора. Ние ставаме новородени. Кога? Питам. Когато имаме близки взаимоотношения с Господа. Човек се новоражда тогава, когато истински, чуйте, истински казвам, истински се покая от сърце за греховете си и най-важно, приеме Исус в живота си. Приемайки Исус в живота ти, ти се новораждаш. Кажи на човека до тебе, приемайки Исус в живота ти, ти се новораждаш. И сега задавам въпрос. Защо все още някои хора не са новородени? Защо? Коя е причината? Как? Чухте? Не са познали Господа. Не са приели истински Господа. Не са се покаяли истински за греховете си. Ако всеки ден се покаяваш за един и същ грях, това не е покаяние. Това не е покаяние. Покаянието, знаете ли какво означава? Да оставиш, да забравиш, да обърнеш гръб. Истинското покаяние е нов път към живот, а не същия път. Алелуя. Истинското покаяние променя посоката на ходеното ти с Господа. Господи, аз искам да бъда новороден. Аз искам да бъда новороден. Ти искаш ли да бъдеш новороден? Алелуя. Има ли хора на това място, които искат да бъдат новородени? Не родени само по естествен наш или път, но родени свръхестествено от небето в човешкия дух. Алелуя. Новораждането, което идва отгоре, не се случва някъде отвън. Той се случва вътре. Някъде там вътре в твоя дух. Алелуя. Един ден на едно събиране си справя един мъж. Прекъсва пастора и казва, не мога да издържа вече. Искам да го крия това в себе си, но не става. Не мога. Това всички се обръщат към него за чудене. Казва, какво става с този човек? Искам да ви призная нещо, казва този човек. Тогава всички са с отвореността, гледат внимателно да чуят какво този човек ще каже. Искам да ви призная, знаете ли, аз съм влюбен. Тогава всички.
Но това не е всичко, казва този мъж. Аз съм влюбен, но не в когото и да е, но в мъж. Аз съм влюбен в мъж, казва. Тогава всички го гледаха още по-отчаяно и с отвореността. Тогава за тяхно успокоение този човек каза: не си мислете нищо друго. Аз съм влюбен в Исус Христос. Алелуя! Тогава хората се успокоиха. За да може да бъдеш истински новороден, трябва да бъдеш влюбен в Исус. Трябва да бъдеш влюбен в Него. Благословен да бъде Господ. Любящите деца се раждат от любящи родители. Запомнете. Любящите деца се раждат от родители, които са се обичат. Може ли да не обичаш някого, а да имаш дете от него? Макар че има такива моменти. Но ако ти искаш да бъдеш истински новороден, време е да се влюбиш. Време е да се влюбиш. Когато ти си влюбен в даден човек, ти постоянно мислиш за него. Ти постоянно искаш той да бъде пред очите ти. Ти постоянно искаш да разговаряш с него. Ти не можеш просто да свалиш поглед от него, защото ти си влюбен в него. Всяка твоя мисъл е за него. Когато работиш, ти мислиш за него. Когато вървиш по улицата, ти мислиш за него. Когато готвиш, когато работиш, каквото и да правиш, ти мислиш за човека, в когото си влюбен. Никой ли от вас не е минал през този период на влюбване? Нима не знаете какво е да се влюбиш? Ти трябва да бъдеш влюбен в Исус. Ти трябва постоянно да мислиш за Него. Ти трябва да бъдеш постоянно в очакване да се срещаш с Него, когато идваш на това място. Защо? Защото ти си влюбен в Него. Ти искаш да бъдеш постоянно близо. Влюбените, когато вървят, обикновено се хващат за ръка. И по този начин хората ги виждат и казват: влюбени гълъбчета. Когато ти си влюбен в Исус, ти вървиш ръка за ръка с Него. И където Той ходи, Той те направлява, Той те води, Той те обучава, Той те води на места, на които сам Той би отишъл. Алелуя! Влюбените хора си имат места. И твоето място знаеш ли къде е? В присъствието на живия Господ. Алелуя! В присъствието на живия Господ. Кога ще стане това? Кога ще бъда истински влюбен в Исус? Кога ще бъда готов на всичко заради Него? Тогава, когато го познаеш. Тогава, когато бъдеш новороден. И друг факт. Никой не се ражда сам. Трябва да има някой, чрез когото да се родиш. Нали? Никой не е дошъл просто като една ракета в света. Някой, аз съм дошъл чрез моите родители. Ти си дошъл чрез твоите родители. Тогава, чрез кого ние се новораждаме, питам аз? Чрез живия Господ Бог. И знаете ли какво казва Господ в своето слово? Че онези, които Той е родил, те не се грешават. Родените от Бог не се грешават. Но аз се грешавам. Това е друга тема. Ще споделим по-напред. Бог да ви благослави. Родени се в Господа или си минал само през първия период. Неестественото си раждане и си спрял до тук. Какво ново е старало в теб, откакто си започнал да идваш на църква? Жалко е за хора, които с години трупат стаж в църквата и въпреки това са си едни и същи. Мъчно е да гледаш хора, които с години посещават църквите и не са новородени. Болно състояние е да бъдеш същия. Болно състояние. Когато човек е недоразвит, не е приятна гледка. Не е приятна гледка. Виждали сте недоразвити бебета, недоразвити хора? Нещо в тях им липсва. Е, искам да те питам сега. Какво ти липсва? Какво в теб ти липсва? Имаш ли го това новораждане вътре в теб?
Приял ли си истински Исус Христос в живота си? Кога човек се новоражда? Някои казват, че има ли всъщност, питам вас, има ли вероятност човек да бъде кръстен от вода, но да не бъде новороден? Да. Пасторе, има ли такива хора? Има ли такива хора? Да бъде кръстен от вода, но да бъде, да не бъде новороден? За съжаление, казвам, църквите са пълни с такива хора. За съжаление. Защо? Защото никога не са си направили труда да познаят кой е Бог, в кого са повярвали. Не са като онзи Павел, който казва, аз знае в кого съм повярвал. Чуй това. Този, от когото си заченал, от него ще родиш. Този, от когото си заченал, от него ще родиш. Ако си заченал от плътта, ще родиш от плътта. Ако си заченал от духа, ще родиш от духа. От кого си заченал? Какво раждаш? Какво се произвежда в живота? Какви са тези плодове, които излизат? Какви са тези думи, които всеки ден излизат от устата ти? Какви са тези мисли, които всеки ден ти се въртят? Какви са тези дела, които ти всеки ден вършиш на тази земя? Кой е бащата? Кой е бащата? Алелуя, Боже, благодаря ти. Един ден с претенциите, учениците дойдоха при Исус и казва, ние сме Аврамови чада. Тогава Исус каза, ако вие бяхте Аврамови чада, вие щяхте да вършите делата на Аврам. Вие сте деца на дявола. Питам, кой е бащата? Да бъде Исус. Да бъде Той. Кога ще бъде Той? Тогава, когато го приемеш. Защо? Защото Божието Слово казва, а на онези, които го приеха, Той даде правото да станат Божи синове и дъщери. Само новородените хора са синове и дъщери на живия Господ. Имате ли търпение? Виждам усмивки, значи. Добре. 2 Коринтияни 5:17. Затуй, ако някой е в Христа, той е ново създание. Старото премина, ето, всичко стана ново. Не от части, не половината, не 30%, не 20%. Всичко стана ново. Но, ако старото не премине, ново никога няма да се случи. Кога човек става нов, ново създание? Когато пребъдва в Христос. Кога човек се новоражда? Когато пребъдва в Христос. Кога старото преминава и всичко става ново? Тогава, когато човек пребъдва в Христос. Какво означава да пребъдваш в Христос? Да пребъдваш в Христос означава да черпиш от Него. Да пребъдваш в Него означава да стоиш в Него. Да стоиш в Него. Кого стоиш? Исус дава един пример с лозята и пръчките в Йоан 15 глава и казва, аз съм лозята, вие сте пръчките. Който пребъдва в мен, той дава много плод. Не само, че дава плод, той дава много плод. А отделени, една пръчка, когато е отделена от лозята, тя не става за нищо, казва, освен да се изхвърли и да се изгори. Кога ние ще даваме плод като новородени хора? Кога? Тогава, когато пребъдваме в Христос. Тогава, когато черпим от Него. Как ще черпиш от Него?
когато пребъдваш Божието Слово, когато четеш Божието Слово. Божието Слово променя мислите ти. Божието Слово е семя. Кажи, Божието Слово е семя. И това Божие семя идва в тебе. И когато това семе дойде вътре в тебе и започне да се развива, тогава плодовете, които си дала някога, няма да бъдат същи. Божието Слово казва в Римляни 12:2. Докато го отвори, ще ви накарам нарочно да повтаряте, за да можете да запомните тези неща. Човек ще бъде новороден, кажи, тогава, когато пребъдва Христос. Е, защо много хора са си едни и същи в продължение на години? Защо някои хора не дават плодове достойни за покаяние? Защо? Как? Защото не пребъдват Христос. Не дейте се съобразявайте с този свят или век, но преобразявайте се чрез обновяването на какво? На ума си, за да познаете от Тоби, що е Божията воля, това, което е добро, благоугодно, немо и съвършено. Не дейте се съобразявайте с този свят, но се какво? Преобразявайте. Един новороден човек е преобразен човек. Алелуя. Кажи, новороденият човек е преобразен човек. Факт. И кое е онова нещо, което го преобразява? Преобразявайте се чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит, що е Божията воля. Какво означава нещо да бъде обновено, питам? Как? По-силно? Нещо, което е старо? Да. Ако една сграда, в момента виждате нашата сграда, и след известно време тя няма да бъде същата, и това означава, че тя ще бъде преобразена. Алелуя. Преобразяването премахва излишните неща и променя както външните, така и вътрешните неща. Ще ви дам няколко примера. Един компютър, пълен с вируси, излишна информация. Когато един компютър има излишна информация и е пълен с вируси, какво започва да прави? Започва да зацепва, нали? Започва да зацепва. И какво иска този компютър? Преинсталацията е обновяване. Премахват се ненужните файлове и компютърът, харддиска, бива пречистен, изчистен от излишната информация и процесорът на компютъра се възстановява и става по-силен, по-бърз, защото е направена преинсталация. Ако този хард диск е твоето сърце, с какво е пълен? Има ли нужда от обновяване? Има ли нужда от преинсталация? Има ли нужда нещо да се маха, за да може нещо друго да дойде? Обновяването, аз го наричам новораждане. Обновяването е новораждане. И това обновяване става чрез Божието Слово. По същия начин и телефона. Когато телефона започва да зацепва, някои хора връщат фабричните му настройки и всичко си идва на място. Изтриват с определени неща и телефона става по-бърз и можеш да работиш с него. Но когато го връщаш, когато връщаш неговите фабрични настройки, уловете това тази вечер. Първоначално
Господ Бог те създал с друга цел. И ако ти си пълен с излишни неща, с неща, които си натрупал отвън навътре, Господ Бог иска да обнови всичко това и да те новороди, за да може ти да станеш по-бърз, за да може ти да станеш човек, който възприема по-добре нещата, за да може ти да станеш човек свободен, без вируси, без излишна информация, за да може старото да премине и всичко да стане ново. В Колосяни 3 глава, 10 стих, ще прочетем един стих. Колосяни 3:10. И се съблегли в новия, който се подновява в познанието по образа на този, който го е създал. Защо ние трябва да върнем фабричните си настройки? За да може да върнем онзи изгубен образ на този, който ни беше създал. Господ иска да те направи точно такъв, какъвто те беше създал. Такъв, какъвто те беше планиран. И всичко това ще стане чрез новораждането, което Той ти приготви. Искаш ли да се новородиш? Когато човек се новоражда, той става друг човек с ново мислене, с нов живот. Ето старото премина и всичко стана какво? Само, чуйте това, само нашият Творец знае най-добре в коя област от живота си куцаме. И знае как точно да поправи дефектното в живота ни. Защото ние принадлежим на Него, Той ни е създал. Само създателят на нещо знае точно какво има в съзнанието. Само един Творец знае какво има и какво липсва на Неговото творение. Господ Бог те познава и знае в момента дали си новороден или не, защото Господ Бог те гледа в всяка твоя вътрешност и знае от какво се нуждаеш, дали наистина си го приел и дали наистина вярваш в Него или само се престуваш. Господ знае това. Сега като въпросът, с който и завършвам следващия път, ще продължим с втората лекция. Въпросът е, ти новороден ли си? Не ми го отговаряйте. Задавайте си този въпрос тази вечер. Аз новороден съм. Какво много се случило в мен? Когато съм приел Исус, оставих ли стария си живот? Оставих ли стария си начин на мислене? Оставих ли стария си начин на говорене? Оставих ли старите си дела някъде там назад, които вече са мъртви за мен и сега не аз живея, но Господ Бог живее в мене. Нека си зададем този въпрос. Следващия път ще продължим. Амин. Ако има някой от вас да свидетелства, да прославя Бога. Каква беше темата тази вечер? Новораждане. Ако някой има нужди, гласи, каже да се молим за тях. Практика се нещо от типа шурата, нещо не е добър, бирата му. Не знам какво е. Добре. И аз ще предоставя тога една нужда. Се молите за моето дете, което дига много температури в болницата и наблюдение в момента. Господ Бог да има милост както към моето дете, така и към всички, които са там. Еми добре. Ставай ми се. Нека се справя. Нашия брат Ангел ще се моли за църквата тази вечер, за нуждите, които бяха предоставени. Велики праведни отче, тази вечер отново заставам молитва пред теб, издигам пред сърце и Господи, за да ти кажа едно голямо благодаря за Твоето слово. Твоето слово е слово, което ни променя към чистота и святост. И аз те моля тази вечер, нека всички да съзрем това Твое слово и да му дадем правото да вземе контрол над нас. Промени ни, Господи Боже, навреди ни така истински. Помогни ни, Господи, дай ни сили да предоставим всичко в Твоята ръка. Търната мора ти да ни очистиш и цяка на чистота. Очисти ни както от пръцка, така
създаде, Господи, Твоята свята цел да бъде във всеки един от нас. Моля Те тази вечер, Господи, Боже, да погледнеш благосклонно Твоето свято небе. Тази вечер, Господи, видях много издигнати ръце. Ако, Господи, като човек аз мога да пропусна някой, но знам, че Ти не ще пропуснеш нито един. Помолявам Те за живота, Господи, на моя брат Павел, имай грижата за него, Господи, защото за Теб няма невъзможно нещо, Господи, и няма разстояние, Господи, което да може да го пречи. И ние тази вечер като църква се съгласяваме за съвършеното изцеление и възстановяване на този човек за Твоя слава и Твоя слава. Помолявам Те, Господи, за другите мои брати, с които видях издигнати ръце, Господи. Открих се като Бог изцелител, като Бог снабдител, като Бог могъщ, който Бог, който вършиш чудеса и днес. Помолявам Те, Господи, за сина на моя брат Тенис, Господи Боже. Ние също като църква се съгласяваме за неговото съвършено изцеление, Господи Боже. Помолявам Те, благослови децата ни. Ние ги предаваме в Твоята ръка и знаем, че не ще се пострадим, защото Ти си един велик и могъщ Бог. Бог, който, Господи, си възлюбил Твоята църква, Твоята невяста, Господи, Ти си възлюбил както нас, така и децата ни, и Те умолявам да ги държи в Твоята ръка. Нека нито един да не се изгуби, Господи Боже, а нека всички да бъдем със спасени. Сега Те умолявам се проводи ни Своят Божествен мир и това, което не съм помолен просил, а Ти знае, че съм нещането във винаго. В името на Исус. Амин.
вашите домове и ще бъдете благословени. Нека се поздравим.